Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Janababa Divadari Yashodhana Bhajana Rangana Yashodhana Bhajana Rangana Yamunatira Recording in progress. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Rainam Namaskrityam Narayanam Namaskrityam Naram Cheva Narottam Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jamudirayat Tato Jayamudirayat Nastapesya Bhatreshu Nashtaparishu Vadrishu Nityam Bharata Sevya Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Sloke Bhagavati Uttama Shloke Bhakti Bhagavati Naistiki. Bhakti Bhavati Naistiki. We are reading from Srimad Bhagavatam Canto 9, Chapter 10, Maharaj Raghugana meets Jad Bharat, text 70. Така четем от пета песен на Шримад Бхагаватам, 10 глава, текст 17. Махарадж Бхарат, Джад Бхарат среща Махарадж Рахугана. Naham Vishanke Suraraja Vajram Naham Vishanke Suraraja Vajram Natraksha Sulana Yamasya Danda Natraksha Sulana Yamasya Danda Naknaka Samani Lavita Pastra Naknaka Samani Lavita Pastra Shanke Visham Brahma Kula Pamana Shanke Visham Brahma Kula Pamana Naham Vishanke Suraraja Vajan Naham Vishanke Suraraja Vajan Natraksha Sulana Yamasya Danda Natraksha Sulana Yamasya Danda Nahyaka Samani Lavita Pastras Shanke Visham Brahma Kula Pamana Shanke
Krishna Brahma Kulavamana. Naham Vishakeshwara Chavajram. Naham Vishankesura Raja Vajram. Natraksha Sulana Yamasya Danda. Natraksha Sulana Yamasya Danda. Nachnachka Samani Lavita Pastras. Nagnaka Samani Lavita Pastras. Shanke Vishambhama Kulavamana. Shanke Vishambhama Kulavamana. Naham Vishankesura Raja Vajram. Naham Vishankeswara Chavajram. Natrayaksha Sulana Yamasya Danda. Natraksha Sulana Yamasya Danda. Naja Arka Samanila Vita Pastrach. Nachnachka Samani Lavita Pastras. Shankhe Brasham Brahma Kulavamana. Shankhe Vishambhama Kulavamana. Naham Vishankesura Raja Vajram. Naham Vishankeswara Chavajram. Natrayaksha Shuvam Nayamasya Danda. Natraksha Sulana Yamasya Danda. Nagnaka Somanila Vittapastrach. Nachnachka Samina Lavita Pastras. Shanke Visham Brahma Kulavamana. Shankhe Vishambhama Kulavamana. Naham Vishankesura Raja Vajram. Naham Vishankeswara Chavajram. Natrayaksha Sulana Yamasya Danda. Natraksha Sulana Yamasya Danda. Nagnaka Samanila Vita Pastrach. Nachnachka Samani Lavita Pastras. Shankhe Grishmat Brahma Kulavamana. Shankhe Vishambhama Kulavamana. Naham Vishankesura Raja Vajram. Naham Vishankeswara Chavajram. Natraksha Sulana Yamasya Danda. Natraksha Sulana Yamasya Danda. Nagnarka Samanila Vita Pastrach. Nachnachka Samani Lavita Pastras. Shankhe Visham Brahma Kulavamana. Shankhe Vishambhama Kulavamana. Mataji? Okay. Na, not. Ne. Aham, Aham. I. As. Vishankhe, Vishankhe. am afraid. Se boia. Surachavachrat, Sura Raja Vajra. from the thunderbolt of the King of Heaven, Indra. От трезъбица на царя на рая Индра. Трезъбица на царя на рая? Това е по-скоро гръмотевицата на царя на рая Индра. Гръмотевицата на царя на рая. No. Не. Triyakshasurat, Триякшасула. from the piercing trident of Lord Shiva. От страховития трезъбец на Бог Шива. Страховите трезъбици на Бог Шива. No. Нито. Yamasya, Ямасия. of the superintendent of death. От повелителят на смъртта. От повелителя на смъртта. Yamaraj. Ямарадж. Dandat, Да. from the punishment. От наказание. Наказание. No. Нито. Agni, Агни. of fire. От огън. Огън. Arka, Арка. of the scorching heat of the sun. От изпепеляващата жега на слънцето. От изпълняващи хегъл функция. Soma, Сама. of the moon. От луната. От луната.
Anila Анила of the wind. от вятъра, Vittapa Витапа of the owner of riches. от пазителя на богатствата, Kuvera, the treasurer of the heavenly planets. Ковера, ковчежника на райските планети, Astrat Астра from the weapons. от оръжията, Sankhe, Шанки, I'm afraid. аз се боя, Brisham, Бриша, very much. много, Brahmakula, Брамакула, the group of the Brahmins. групата от браманите, Avamanat, Авамана, from offending. от това да ги оскърбя. Translation and purport by Abhaichara Navinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. From the piercing translation. My dear sir, I'm not at all afraid of the thunderbolt of King Indra, nor am I afraid of the serpentine piercing trident of Lord Shiva. I do not care about the punishment of Yamaraj, the superintendent of death, nor am I afraid of fire, scorching sun, moon, wind, nor the weapons of Kuvera. Yes, yet I'm afraid of offending a Brahman. I'm very much afraid of this. Превод. Скъпи моя господине, аз не се боя от грамотевиците на Бог Индра, нито се боя от страховития трезъбец на Бог Шива. Аз не ме грижа толкова много за наказанията на Ямарадж, повелителя на смъртта. Нито пък се боя от огъня, от изтепляващото слънце, от луната, от вятъра, нито от оръжията на Ковера. Аз обаче много се боя от това да не оскърбя брамана. Много ми е страх от това. Purport. When Sri Chaitanya Mahaprabhu was instructing Rupa Goswami at the Dasvamedha Ghat in Prayag, he pointed out very clearly the seriousness of offending a Vaishnava. He compared the Vaishnava Aparat to the Hatimata, a mad elephant. When the mad elephant enters a garden, it spoils all the fruits and flowers. Similarly, if one offends a Vaishnava, it spoils all his spiritual assets. Offending a Brahman is very dangerous, and this was known to Maharaj Raugana. Therefore, he frankly admitted his fault. There are many dangerous things: thunderbolts, fire, Yamaraj's punishment, the punishment of Lord Shiva's trident, and so forth. But none is considered as serious as offending a Brahman like Jat Bharat. Therefore Maharaj Raugana immediately descended from his palanquin and fell flat before the lotus feet of the Brahman Jat Bharat, just to be excused. Пояснение. Когато Шри Чайтаня Махапрабху дава инструкции на Рупа Госвами при Даша Швамеда портата в Праяг, той посочил много ясно сериозността от това човек да оскърби един вайшнава. Той сравнява вайшнава парада с хатимата, с полудял слон. Когато полуделият слон влезне в градината, той смачква всички плодове и цветя. По подобен начин, ако един човек оскърби един вайшнава, той разваля целия си цялата си духовен запас. Оскърбявайки един брамана, това е много опасно. И затова това било известно на Махараджа Рахугана. Затова той ясно посочил своята грешка. Има много опасни неща, като грамотевици, огън, наказанието от Ямарадж, наказанието от трезъбица на Бог Шива и така нататък. Но нито едно от тях
не се счита за толкова сериозно, като това да се оскърби брамана като Джад Барат. Затова Махараджа Хугана веднага слезнал от своята палатка и паднал в лотосовите ни крака нозе на брамана Джад Барат, просто за да поиска извинение. Vandeham Shivu Shiyuda Padkamlam Shiyum Vaishnavam San Shiyupam Sagachatam Sakamragnatam Pitam Tam Sajivam Satvaitam Sadhutam Partam Saitam Krishna Stayadevam Shirada Krishna Padam Sagamavita Shivshakam Pitam He Krishna Karuna Sinudina Vandajapati Gopeshaka Prakanta Namaste Tapta Kanchana Gaura Vindavana Shri Vishavana Siddhe Pranamama Hari Hari Pankha Kalpta Vishana Kripa Sindhve Vishana Patnam Pavana Vyo Vaishnam Vyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Namo Vishnu Krishna Krishna Bhakti Vedanta Swami Nami Namaste Saraswati Devi Gaurivani Prasarani Vishishri Bhakti Paspachani Disata Srila Prabhupada. In the second verse of Shishikshastakam, Lord Chaitanya explains that Lord Krishna has invested all his potencies in the holy name. В втория стих от Шикшаштака Бог Чайтания обяснява, че Бог Кришна е вложил всичките си енергии в своето свято име. So the holy name is absolute. It means the holy name is Krishna. Святото име е абсолютно, което означава, че то е идентично с Кришна. The holy name is non-different from Krishna, and all the potencies of the holy name are present in the name. Святото име не се различава от Кришна и всички негови енергии присъстват в святото име. But these potencies of the holy name are only revealed to us when we chant without offenses. Но всички тези енергии ни се разкриват, когато ние възпяваме без оскърбление. If we make offenses, then our chanting is like the night, and there is no sun, even no sunshine. Ако ние извършваме оскърбления, нашето възпяване е като нощ. Няма слънце, дори няма и слънчева светлина. Only when we start to give up our offenses in the chanting, will the holy name start to reveal himself. Само когато започнем да изоставяме нашите оскърбления, които извършваме към святото име, тогава святото име започва да ни се разкрива. It will start to reveal himself. It will be like the sun comes up, but we cannot see the sun because it's covered by clouds. В началото то ще започне да изгрява, но няма да сме способни да го видим, защото ще бъде покрито от облаци. If there are clouds, we don't get the full potency of the sun. Когато има облаци, ние не получаваме цялата енергия на Слънцето. But there is light. Но въпреки това има някаква светлина. And that is what happens when we start to give up our offenses. Това е, което се случва, когато ние започнем да изоставяме нашите оскърбления. Then the light comes. We don't get the full light yet, but the light is there.
след това, нали, тогава започва да има светлина. Не получаваме цялата светлина, но все пак има някаква. So the point we give up our offenses, the holy name starts to reveal itself. Момента е, че когато започваме да изоставяме нашите оскърбления, святото име започва да ни се разкрива. You don't have the full potency of the sun, you get nama-bas. Нямаш цялата енергия на Слънцето, но получаваш намабаса. Nama-bas means the sun is there, but there are clouds between. Намабаса означава, че Слънцето е изгряло, но между нас и Слънцето има облаци. But by that light, our heart becomes purified, our sinful reactions start to become purified. Но чрез тази светлина нашите греховни реакции започват да се пречистват. That is called anahta nivriti. Gradually, our heart becomes purified of anahtas. Това се нарича нарта ниврити. Сърцето започва да се пречиства от анартите. What are anahtas, impurities in the heart? Имаме анарти, нечистоти в сърцето. Haridas Thakur gives us four kinds of anahtas. Харидас Такур обяснява 4 вида анарти. The first is reactions from our past sinful activities. Първата анарта е реакция от нашите минали греховни дейности. And reactions from our past pious activities. И също реакции или последици от нашите благочестиви дейности. And then seva apparat. След това имаме сева апарари. Offenses committed while serving Krishna. Това са оскърбления, които извършваме докато служим на Кришна. And the fourth is offenses. И четвъртото е оскърбление. If we give up the offenses, ако ние изоставим оскърбленията, very quickly our reactions of pious and impious activities will become purified. Много бързо нашите последици от неблагочестивите и от греховните ни дейности ще се пречистят. And soon all our reactions will be gone practically from pious and impious activities. И съвсем скоро всичките реакции, всичките последици от греховните и от благочестивите дейности ще изчезнат. But if we make offenses, the potency of the holy name is not revealed, it remains dark. Но ако ние извършваме оскърбления, силата на святото име няма да ни се разкрие и ще останем на тъмно. And the purification of the heart does not take place of very, very little. И пречистването на сърцето не се осъществява, или ако се осъществява, и в много малка степен. Therefore, the giving up of these offenses in the matter of chanting a holy name are very important. Затова човек да изостави оскърбленията, които са свързани с възпеването на святото име, е нещо много важно. Srila Prabhupada wrote a note with these 10 offenses to be avoided while chanting the holy name and sent it to all the temples and with the request they should recite it every morning. Шрила Прабхупада написа тези 10 оскърбления, изпрати ги на всички храмове и им каза да ги повтарят всяка сутрин. So King Raugana was aware of these offenses and he did not want to commit them. Цар Рахугана, той бил в съзнание за тези оскърбления и не искал да ги извършва. And the most grave offenses are sadhaninda and guru avahya. И тежките оскърбления са Садолинга и Гуру Нинда и Гуру Авагия. Sadhuninda means blasphemy of Vaishnavas. Садолинга означава да злословиш срещу Вайшнава. And Guru Avahya means
disrespecting the spiritual master instructions. А пък гура вагя означава човек да не почита или да не следва инструкциите на духовния учител. Yeah. About Guru Avakya, Srila Prabhupada said to his disciples, Във връзка с гура вагя, Шрила Прабхупада попитал своите ученици. Srila Prabhupada asked, Той ги помолял. Why am I translating these books in the middle of the night? Той им казал, защо аз ги превеждам тези книги посред нощ? Srila Prabhupada said, it's for you to read. За вас ги превеждам, не може да ги четете. If you are not reading my books, Guru Avakya, you are disrespecting the Guru, the spiritual master. Ако ние не четете моите книги, това е гура авагия и се отнасяте непочтително към духовния учител. So that's the fourth offense, the disrespecting the spiritual master is the third one. Това е третото оскърбление, да не се почита или уважава духовния учител. But this is the point King Raghuvanama makes is the first offense, the offenses to Vaishnavas. Но първият момент, който Махарадж Рахугана дава, цар Рахугана, е оскърбленията към вайшнавите. So, Haridas Thakur is the Acharya for the chanting of the holy name. И така Харидас Такур е ачария във връзка с възпяването на святото име. And Lord Chaitanya asked him, please describe in detail the offenses against the holy name. И Бог Чайтания го попитва, моля ти обясни в детайли оскърбленията, свързани с повтаряне на святото име. And then he lists the 10 offenses. Тогава той дава списъка с 10 оскърбления. And he starts to discuss the first offense, sadhu-ninda. Започва да дискутират първото оскърбление садhu-нинга. Sadhu-ninda. Нинда, садhu-нинда. Criticism of Vaishnavas. Човек да критикува вайшнавите. First, he gives a whole list of qualities of Vaishnava. Първо, той дава списък с качествата, които притежава един вайшнава. I mentioned a few of them. Аз ще споделя няколко от тях. A Vaishnava is merciful and tolerant. Той е търпелив и милостив. Is purified in heart. Вайшнава е с чисто сърце. That is gentle, is clean. Той е чист и мил. There is patience. Той е търпелив. That so many other qualities. Притежава толкова много хубави качества. And then Haridas Thakur said, a Vaishnava is known by all these qualities. И Харидас Такур казва, че един вайшнава е известен с тези свои качества. But there are principal qualities and marginal or secondary qualities. Но имаме такива основни качества и второстепенни. What is the most important quality? What makes a devotee? Кое е най-важното качество, което прави един преданодален, наистина преданодален? Haridas Thakur said, it is surrender to Krishna. И Харидас Такур отговаря, че той е отдаден на Кришна. And he uses the word, in the translation the word is used, exclusive surrender to Krishna. И в превода е използвана думата изключително отдаден на Кришна. So, if one associates with devotees, then one gets taste for the name. Когато човек общува с преданодадените,
той получава вкус към святото име. If one gets taste for the name, one chants the holy name. Когато човек вкусва святото име и го възпява, One attains the shelter of Krishna. тогава той получава подслона на Кришна. And what is his main characteristic? He chants always the holy name. И коя е основната характеристика? Той постоянно възпява святото име. So the prime quality is surrender. И основното качество е, че той е отдаден. And then all these other qualities develop from the chanting of the holy name. И след това всички тези други останали качества, те се развиват благодарение на възпяване на святото име. So what's the most important characteristic of a sadhu? Това са най-важните характеристики на един саду. It's complete surrender to Krishna. Това е, че е напълно отдаден на Кришна. That's completely independent of one's material situation. И той не зависи, изцяло не зависи от външната среда. In the beginning, before Raghunath Goswami joined the Hare Krishna movement, В началото, преди Рагунат Дас Госвами да се присъедини към движението за Кришна съзнание, he was the son of a very rich landowner, Saminder. Той е бил син на много богат земевладелец, Заминдър. And he was married with a beautiful young Brahmin wife. Той е бил оженен за много красива брамана съпруга. And when he met Lord Chaitanya, Но когато среща Бог Чайтаня, he lost all taste for material life and he just wanted to run away and join Lord Chaitanya and his movement. и той е загубил всякакъв вкус към семейния живот и към този материален свят и искал да изостави всичко и да се присъедини към Бог Чайтаня. He wanted Lord Chaitanya's advice. И попитал за съвет от Бог Чайтаня. And at that time Lord Chaitanya had already taken sannyas. В това време Бог Чайтаня вече бил приел саньяс. Lord Chaitanya was at the home of Advaita Acharya. И той Бог Чайтаня бил в дома на Адвайта Ачаря. And Madhavendra Puri had just left his world and they were coming together to commemorate the disappearance of Madhavendra Puri. И Мадавендра Пури току-що бил напуснал този свят и те се събирали заедно, за да почитат неговото напускане. And there he met Lord Chaitanya. Там срещат Бог Чайтаня. And he asked Lord Chaitanya, please give me permission to leave home and to join your movement, to be with you. И там той се обърнал към Бог Чайтаня и го помолил, моля те, дай ми разрешение да напусна дома си и да се присъединя към теб. And Lord Chaitanya told him, don't be a fool. И Бог Чайтаня му казва, не да бъдеш глупак. You stay at home. Остани си вкъщи. Externally you do your business. Външно си върши задълженията. Internally you are thinking of Krishna. Но вътрешно ти мисли за Кришна. Internally you think of your service to Radha and Krishna. Мисли за служението на Рада и Кришна. You'll be like a paramour, a wife who has secretly a lover. Бъди като жена, съпруга, която има таен любовник. And to make sure that her husband is not suspicious, she does her household chores very nicely.
И тя, за да е сигурна, че съпруга и няма да я разкрие, тя си извършва домашните задължения по един много добър начин. But internally she's always thinking of her paramour, her lover. Но вътрешно тя винаги мисли за своя любим любовник. So Lord saying that you be like that. Externally you do your business as usual. Internally you are thinking of Radha and Krishna. И Бог Чайтания каза така: външно си изпълнява задълженията, а вътрешно мисли за Рада и Кришна. Anyway, this is the Lord Haridas Thakur continues. So the chief characteristic is of a sadhu surrendering to Krishna. И така, Харидас Такур продължава. Основната характеристика на един саду е, че той е отдаден на Кришна. If we surrender to Krishna is a sadhu and he should be respected and served by all. Ако той е отдаден на Кришна, трябва да бъде приемен за саду, да се уважава и всички да му служат. Sadhu is someone love, yeah. This is also mentioned in the Bhagavad Gita, a sadhu, even if he does occasionally some abominable thing, is still a sadhu. Споменава се в Бхагавад Гита, че един саду дори да извърши отвратителни дейности, той въпреки това си остава саду. So, when we develop taste for the holy name, когато развием вкус към святото име, then that will remove all our sinful reactions. Това ще изчисти всички греховни последици. But that taste comes from associating with surrendered devotees. Но този вкус той идва, когато общуваме с предан отдадени, които са се отдали. That one should not criticize a sadhu because of his previous sinful activities. Човек не трябва да критикува един саду заради предишните греховни дейности, които той е извършил в миналото. That is sadhu ninda. Това се нарича саду нинда. That when you perform this sadhu ninda, which is namaparad, когато човек извършва това саду нинда, което е нама парада, then you fall directly under the wrath of Krishna. The wrath, the anger of Krishna. Тогава човек попада под влиянието на гнева на Кришна. So only the devotees of Krishna can be considered a sadhu. Само преодани на Кришна могат да бъдат считани за саду. But a sadhu never thinks himself I'm a sadhu. Но един саду никога не мисли за себе си, че аз съм саду. The one who considers himself a sadhu, this is just material pride. Ако човек счита себе си, аз съм голям саду, това показва, че той притежава материална гордост. But one who thinks himself the lowest rascal and humbly taking shelter of Krishna in his name, he's the real sadhu. Но този, който счита себе си за голям негодник и приема подслон, смирено приема подслон в святото име на Кришна, той е истински саду. So he thinks himself the lowest, but he's a sadhu because he's subject to Krishna. Той счита себе си за най-ниско поставения, но той е най-издигнатия, защото приема подслон в отцовете на Зена Кришна. We should not try to think artificially I'm the lowest. Ние също не трябва изкуствено да си мислим, че сме от
в тази категория. Най-паднали. That's another exposition of false ego. Това е друг такава проява на фалшивото его. That the devotee said to Prabhupada, I'm the lowest. Имало такъв предание, който казва на Шрила Прабхупада: Шрила Прабхупада, аз съм най-падналия. Prabhupada replied, you are not the lowest of anything. И Шрила Прабхупада му отвърнал: ти не си най в нито едно отношение. Another devotee said the same to Prabhupada, Prabhupada, I'm the lowest, I'm the most fallen. Друг предание казал на Прабхупада: Прабхупада, аз съм най-нисшия, най-падналия. Prabhupada said, yes, what are you going to do about it? И Прабхупада му казал: да, това е така, и какво ще направиш в тази връзка? So the formula is how to become a devotee. Формулата е как да станем преданодайни. Тринато пишнечна, тора пишнечна, манна, картинясдари. You should be, you should think, know yourself to be more humble than a grass. Човек трябва да е по-смирен от тревата. And consider oneself like a tree of thorns. И също за себе си трябва да е установен с търпението на дървото. Not expecting honor from oneself and give honor to all other living entities. Да не очакват дори да го възхваляват и да е готов да отдава почита си на всички други живи същества. If you chant in that mood, you will become attracted to Krishna. Ако човек възпява по този начин, с това настроение, той ще бъде привлечен от Кришна. And Haridas said, whoever criticizes a Vaishnava goes to hell birth after birth. И също Харидас Такур продължава, че този, който критикува вайшнавите, той отива в ада раждане след раждане. Because there is only one real path of liberation, and that is bhakti. Защото има само един начин човек да постигне освобождение и това е пътя на бхакти. And bhakti is only obtained by the mercy of the Vaishnavas. А бхакти се постига единствено по милостта на вайшнавите. So the only path of liberation is bhakti. И така, единственият път на освобождението, това е бхакти. The Jnanas and the Yogis, they want to become one with Brahman. Гияните и йогите, те искат да станат едно с Браман. But yeah, that's not real liberation. Но това не е много ценно. Become situated in Brahman is not real liberation. Но да се установиш в Браман не се счита за истинско освобождение. But it's halfway liberation. Е такова половинчато освобождение. It's the first phase of liberation. Това е първата стъпка към освобождението. The first phase of liberation is realizing I'm not his body, I'm a soul. Първата фаза на освобождението е аз не съм това тяло, аз съм душа. But then one must go to the next phase. Но след това човек трябва да премине към следващото ниво. I'm not his body, I'm a soul, but who am I? Аз не съм това тяло, аз съм душа, но кой съм аз всъщност? In 15.7 of Bhagavad Gita, Krishna explains who we are. We are a part and parcel of Krishna. В 15 глава на Бхагавад Гита, 7 стих, Кришна обяснява, че ние сме частички неразделно свързани с Кришна. We are a servant of Krishna. Ние сме негови слуги. If you know that, what do you do? Ние знаем това и какво правим. You serve Krishna, you develop love for Krishna. Служим на Кришна и развиваме любовта си към Кришна. And you start to see Krishna everywhere, even in this material world, in everyone's heart. И започваме да виждаме Кришна навсякъде, дори в този материален свят, в сърцата на всеки, сърцето на всеки. And then you develop love for Krishna, Ananda Bhakti. И тогава развиваме любовта си към Кришна, Ананда Бхакти. And only with Ananda Bhakti can you enter the spiritual world.
И единствено с Ананда Бхакти човек може да влезне в духовния свят. That, like I said a few days ago, when I started chanting Hare Krishna, Както преди няколко дена споменах, в началото, когато започнах да повтарям Харе Кришна, and I was chanting 16 rounds for a few weeks. възпявах 16 кръга за между 4 и 6 седмици, нещо такова. I had a dream of Prabhupada. I had a dream of Prabhupada. Сънувах Шрила Прабхупада. Prabhupada was sitting on Vyasasana. Шрила Прабхупада седеше на Vyasasana. There were many devotees around him. Имаше много преданодайни около него. And Prabhupada had in his hand a stack of different small booklets. И Шрила Прабхупада държеше в ръката си няколко малки книжки. So he took one booklet. Той взе една от тях. He looked at me and gave it to me and he said, "This is your passport for the spiritual world." Той погледна тази книга, погледна към мен, подаде ми и ми каза, това е твой паспорт за духовния свят. And he gave me the passport. Дай ми паспорта. And then he raised his finger. И след това си дигна така пръста. Now you have to work on your visa. Сега трябва да работиш върху твоята виза. Still trying to do that. И аз все още работя върху това. We have to become qualified Трябва да се квалифицираме. and give up these offenses. И да изоставим оскърбленията. And that's the big work we have to do. Това е голямата работа, която трябва да свършим. And the most severe offense is criticizing a Vaishnava. И най-жестокото оскърбление е човек да критикува Вайшнава. So one who criticizes a Vaishnava, Haridas process, goes to hell birth after birth. Този, който критикува Вайшнава, той преминава през ада раждане след раждане. Because there is no possibility to get liberation unless we have association with pure Vaishnava. Защото не е възможно човек да постигне освобождение, ако той няма общуване с чисти вайшнави. Because within the heart of a pure Vaishnava is Krishna's energy of bhakti. Защото в сърцето на чистия вайшнава е енергията на Кришна Бхакти. Чистата енергия. Bhakti includes Ladini Samvit. Бхакти включва хладини и самвит. Samvit means spiritual knowledge, realized spiritual knowledge. Самвит означава реализирано духовно знание. And Ladini means the bliss for which we are always, for which all living entities are anxious to obtain it. They want to obtain that bliss. А хладини е свързано с блаженството, което всички живи същества искат да постигнат. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur in his Madhurya Kalambini, he analyzed the cause of bhakti. Шрила Вишванат Чакраварти Тхакур в Мадура Кадамбини анализира пътя на Бхакти. He said bhakti cannot come from pious activities. Обяснява, че Бхакти не може да се постигне, не се постига чрез благочестиви дейности. Because pious activity is material and bhakti is spiritual. Защото благочестивите дейности са материални, а Бхакти е духовна. Something spiritual cannot come from something material. Нещо, което е с духовна природа, няма как да дойде от нещо, което е с материална природа. So his conclusion is bhakti comes from bhakti. Неговото заключение е, че Бхакти може да дойде от Бхакти. You can get bhakti from one who has bhakti. Можеш да получиш Бхакти от личност, която има Бхакти. And thus the pure Vaishnava has bhakti. И чистия Вайшнава, той притежава Бхакти. And Krishna has delegated the power to give bhakti to others to his pure devotee. И Кришна е делегирал
това да бъде дадено бхакти на другите, на този, който има чисто сърце. So, by contacting a Vaishnava, one can get bhakti. Като се свърже с Вайшнава, човек получава бхакти. So, that someone asked Prabhupada, what ajnata sukriti or unknown service to Vaishnava have we done in previous lives that we are now becoming devotees? И веднъж попита дали Шрила Прабхупада, каква е връзката между агята сукрити или извършваното служене без човек да разбира за това, че отдава служене, какво то може да ни извършвали ли сме ние за това, че сме станали пределно дадени? Prabhupada said, I'm your ajnata sukriti. Прабхупада е казал, аз съм вашето агята сукрити. Yes, Prabhupada could give. Шрила Прабхупада може да ни даде. And that. So, therefore, Haridas Thakur said, for that reason, one should try to get 3 things from a pure Vaishnava. Try to get? To get 3 things, 3 things from a pure Vaishnava. И Харидас Такур заключава за това, човек трябва да получи лечение или терапия от един чист Вайшнава. The remnants of his prasad, трябва да получи остатъци от неговия прасада. the water that has washed his foot, Водата, която е измила неговите нозе. and the third thing is the dust that has touched their foot. А третото е пръхта, която е докоснала неговите нозе. So that Bhakti Prabhava Maharaj tells that story when the devotees from Russia the first time came to Mayapur. И Бхакти Прабхава Махарадж разказваше тази история, когато преданите от Русия за първи път отишли в Майяпур. They have never been out of Russia. Те никога не би излизали извън Русия. So they were very nicely received at the Calcutta airport with Jayapataka Maharaj, with a big kirtan devotees. Много добре били посрещнати на летището в Калкута от Джайапатака Махарадж с огромен киртан. So everyone got a garland, sandalwood pulp and on the bus. На всеки един предложили гирлянд и сандалова паста. So, but then the devotees saw, when they arrived in Mayapur, they are so humble. These devotees are so humble. The devotees who came from Russia. Но когато отишли в Майяпур, преданите забелязани, че преданите от Русия са много смирени. And they made a plan to get, they made plans, a strategy to get their food remnants, the food water, and the rest of their food to touch their food. И те тогава направили план как да получат остатъци от тяхната храна, вода, която да измила тяхните нозе и прах, който да се докосна до лотовите им нозе. So they cooked a big feast for them. Направили огромен фест специално за тях. And then invited them to a space, a big house to serve them prasad. Поканили ги в огромна зала, където да им сервират прасада. But they put a lot of sand around the house. Специално обаче сложили много пясък около тази сграда. To get into the house there, to walk on the sand. За да стигнат вътре в сградата, те трябва да преминат през този пясък.
And when they came in, one by one, they washed their feet. И когато влезнали в сградата, един по един те им измивали нозете от този пясък. And then they served them prasad, След това им сервирали прасада, but 3 times more than they could eat. но 3 пъти повече, отколкото те можели изобщо да изядат. Anyway, that was their plan. Такъв бил тяхния план. So by living close to such devotees, devotion will appear in one's heart. Човек като живее близко до подобни преданодарени, тогава преданост се развива в сърцето. Automatically one will begin chanting the holy name. Автоматично човек започва да възпява святото име. And then one will receive all good qualities. И след това човек развива или получава всички добри качества. That is especially the power of an Uttamadika. Това е особено силата на един Уттамадикари. So we have to be careful not to criticize a Vaishnava. Трябва да сме много внимателни да не критикуваме един вайшнава. Not to criticize him for his caste by birth. Да не го критикуваме за рожденото му каста. In Bulgaria we don't have that problem. Или позиция. В България ние нямаме такъв проблем. It's said Kali Sutra Sambhava. Everyone in Kali Yuga is born Sudra. So В Кали Юга всеки е роден шудра, така че този проблем ние го нямаме. we should not criticize a Vaishnava for his previous sins or his previous faults. Не трябва да критикуваме един вайшнава за предишните му греховни дейности или греховни мисли. Or for an unpremeditated accidental act of sin. Или за... Can you repeat it again? Unpremeditated. Незряло дейност, незряла греховна дейност. Извършване, защото той не е бил такъв. And one should not criticize him for present traces of previous sinful activity. Present traces? Yeah. Present traces, a result. Mm-hmm. Like, I give you an example. Също не трябва да го критикува за настоящите му резултати от предишните греховни дейности. So one has got addictions in his life and then he gives it up. Да кажем, че някой имал пристрастеност в своя живот и изостава тази пристрастеност. But because of the previous addiction, sometimes he falls back shortly and what to do. Но заради предишната си пристрастеност, за някакво кратко време той отново пак се връща към... What happens if you blaspheme a Vaishnava? Това, което се случва, когато човек заслови срещу вайшнава, you will be criticized by Yamaraj. You will be punished by Yamaraj. Той ще бъде наказан от Ямарадж. Yeah. Yeah, these are teachings of Haridas Thakur, Vaishnava Apparat. Това са ученията на Харидас Такур във връзка с Вайшнава Апарата. How to avoid it at all costs. That's the recommendation. Че трябва да ги избягваме с цената на всичко. Такава е препоръката. Much more to say on that topic, but there is comments or questions. Има много, което може да се каже по тази тема, но ако има въпроси или коментари. Yes. How to avoid thank you for lecture. How to avoid criticizing, because I think the criticizing is the source of the offenses. Yeah? How to
Как да избягваме критиката, защото тя е основата на нашите оскърбления. Критиката към вайшнавите. Well, the thing is that we are all in the prison of the material world. Едно от нещата е, че всички сме в затвора на материалния свят. We are imprisoned in this body, we are conditioned. Ние сме в затвора на тялото, имаме обусловености. It's like one prisoner criticizing another prisoner. Това е като един затворник да критикува другия затворник. So the first thing which is required is always think the fault lies in myself. Едно от нещата, което трябва да мислим е, че винаги да си реализирам какви грешки аз правя. Others bring me reactions that, but that's Krishna's arrangement. They are only the instrument. Другите може да ми носят моите реакции, но те са просто като инструменти. Кришна всъщност той ми изпраща тези неща, тези реакции. Моите греховни дейности. Second point is don't trust your own mind. Втория много важен момент е никога не се доверяй на ума си. What you perceive is not the reality. Това, което възприемаме, не винаги, това не е реалността. That's the perception of our mind. Това е възприятие на нашия ум. The mind has the tendency to see a person a fault, and because we project a certain wrong attitude in that devotee. Maybe you can repeat one more. Yeah. The mind has the tendency to see faults in someone else, and the mind projects a wrong attitude in the devotee. That we think it is doing this or that because he has this mentality, and that's not good. Understand? Ние имаме ума всъщност има такава функция да види някаква грешка в другите и след това той прожектира в нашия ум такова отношение в него, че ние си мислим, той е такъв и такъв и такъв и затова прави така и така и така. So we have to be very careful. Човек трябва да е много внимателен с това. If we are a temple president or if we have an authority, position of authority over others, then we might need to correct others. Ако човек е в позиция на храмов президент, тогава може би той всъщност може да му се наложи да критикува другите, да ги коригира. But before correcting someone else, one must have three conditions. Но преди да тръгне да коригира другите, има три условия. These three conditions, if one follows them, will help to avoid Vaishnava apparat. Ако човек успее да изпълни тези три условия, това ще му помогне да избягва Вайшнава парада. The first is that am I in a position to correct that person? Първото, което е, той трябва да вземе предвид в позиция ли съм да критикувам тази личност. Am I senior? По-старши ли съм? Am I more advanced than this person? По-напреднал ли съм от тази личност? Am I in a position of authority? Негов авторитет ли съм? If the answer is yes, you can go to the second condition. Ако преминеш първата, ако отговор е да, тогава отиваш към вторите условия. If the answer is no, don't correct that person. Ако he don't know, want. No,
if the answer is no on the first point, Yes. don't correct that person because you may commit aparat. Ако отговор на първите три въпроса е не, тогава ти не трябва да ходиш да коригираш тази личност. The second point is, do I feel envious toward this person? Второто, което е ти да не завиждаш на тази личност. If the answer is yes, don't do it, don't correct that person. Ако завиждаш на тази личност, ако отговор е да, не го коригирай, не коригирай. If you are not envious, you can go to the third condition. Ако не си завистлив, тогава можеш да преминеш към третото условие. What's my motivation to correct this person? Каква ми е мотивацията, за да коригирам тази личност? The motivation should be, I do that to help in his spiritual life. Мотивацията трябва да бъде, аз искам да му помогна в неговия духовен живот. There is even a fourth point. Има даже и четвърто условие. Does this person want to be corrected by me? Иска ли тази личност да получи корекция от мен или не? Yes, in all considerations in Vaishnava etiquette. Това са 4 условия, свързани с Вайшнава етикета. But better than correcting. Better? Than correcting. Но по-добре от това човек да коригира. Is avoiding this Vaishnava apparat. И човек да избягва Вайшнава апаратите. By seeing the good qualities in the devotee. Като общува с добрите качества в преданодарените. Lord Shiva is the spiritual master of two kinds of devotees. Бог Шива е духовният учител на два вида преданодарени. He is instructing great saints in the science of bhakti. Той дава инструкции на великите учени в науката за бхакти. But he's also the spiritual master of all these creatures in the modes of ignorance, these spirits, these oblobins and so on. Но също той е духовен учител на нисшите същества, огънната на невежеството, призраци, духове и така нататък. And they have all bad qualities. И всички те са пълни с лоши качества. But when Lord Shiva sees the slightest trace of a good quality in them, Но когато Бог Шива види най-малкият оттенък на някакво добро качество в тях, he glorifies it like anything. той ги възхвалява по един така велик начин. And that inspires them. И това много ги вдъхновява. And there was a conflict between two devotees, and they went to Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj to resolve that conflict. Имало конфликт между двама преданодарени и те отишли при Бхактисиданта Сарасвати да разреши този конфликт. And Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj said put them one face to another. Шри Бхактисиданта Сарасвати ги сложил с лице един срещу друг. And he said to one devotee, now you tell the other devotee 3 good qualities you see in him. И той казал на единия предандарен, сега посочи 3 хубави качества, които той виждаш в него. And said then to the other devotee, now you tell him 3 good qualities you see in the other devotee. И след това ги завъртял. Казал на другия, сега ти кажи 3 хубави качества, които виждаш в другия предандарен. Yeah, these are some practical points. Това са някои практични моменти. I don't know if that helps or not. Не знам дали това ти помага. Something else? Нещо друго? Maharaj, I want to ask regarding sometimes we see some of the devotees can criticize others. And some of the devotees are also engaged by hearing. They're not so active,
but because of the weakness or maybe don't proper understanding, they're hearing, or even sometimes a senior to them, like saying, criticizing the other devotees. And what we know that this has to be avoided for sure, but do they be excused because they are not so active, or they will receive some reactions? And this is one of the question. Another is sometimes we commit offenses which are not so big, but not criticizing, but like to say like from Vaishnava etiquette there are many things, some small offenses. Is this important also for our spiritual life? So the first point you made, if they are criticizing that it's like, because we come from the material life, criticizing is considered a healthy habit. И въпроса е два въпроса. Единият е свързан, понякога има приемодайни, които критикуват, и другите, да кажем, че са по-начинаещи или не толкова опитни приемодайни, са облечени в това да слушат. Дали това ще им попречи на тяхния духовен живот? И втория въпрос беше свързан с това, понякога извършваме такива невнимателни оскърбления, малки към приемодайните, свързани с Вайшнава етикет и така нататък. И Махарадж отговори, в материалния свят ние идваме от него да критикуваме, това е нашия навик. Yes, and it's not easy to keep it up. Не е лесно да го изоставим. And neophyte devotees will continue to criticize. Начинаещи приемодайни са тези, които продължават да критикуват. What's the result? Какъв ще е резултата? Their advancement in the devotional service is blocked. Напредъка в духовното служение се блокира. And if they're criticizing is too severe, they will lose taste in their devotions. No taste. И ако критикуват твърде грубо, те няма да имат вкус към духовния живот. One of the most dangerous media today is Facebook. Днешно време една от най-опасната медия в целия свят е Facebook. In 5 seconds they can murder the character of another devotee. За 5 секунди те могат да убият характер на друг преамодаен. It's very dangerous. Although it's also a form of sadhu sangha, but this is a very dangerous aspect. Въпреки че тази медия, Фейсбук е също поле на саду санга или общуване с преамодаените, въпреки това е също така и много опасно. Should be very careful. Човек трябва да е много внимателен. Be always on Facebook and so positive about your communications. Докато е в Inspiring, докато е във Фейсбук, винаги да търси позитивно общуване. Това е препоръка. Yeah. And the second point you made? Second point was regarding like small mistakes. The small mistakes in the devotional service are called seva apara. Древни грешки, които извършваме в предното служение, се наричат сева апарари. Haridas Thakur said that these are not so serious. Харидас Такур обяснява, че не са чак толкова сериозни. By the normal performance of devotional service, by chanting, by serving, these are eradicated, these reactions. С извършване на слушане, възпяване и отдаване на служение,
реакциите от тези грешки се изгарят. Okay? Thank you very much. Chandra Shima Bhagavatam Ki Jai Prabhupada Ki Jai. Recording stopped. Jai.